Хороскоп за 2025 година, зодия Козирог. Козирозите трябва да се подготвят за ползотворна и натоварена година. Ще имате доста работа, ще се появят нови ангажименти, ще нараснат отговорностите. Хороскопът за 2025 година показва, че особено напрегната за козирозите ще бъде първата половина на годината. Ръководството ще приеме вашето допълнително натоварване за даденост. Възможно е някой от колегите временно да отсъстват и ще се наложи да изпълнявате неговите задължения. Не може да се каже, че увеличаващата се заетост много ще ви тревожи. Хороскопът показва, че в процеса на работа козирозите получават ценен нов опит и навици, които ще им бъдат полезни за в бъдеще. Друг важен аспект ще бъде вашето здраве. Големи натоварвания могат да се отразят негативно на вашето самочувствие и видимо да се понижи енергийния ви запас. За да не пострада имунната система на козирозите, хороскопът за 2025 година им препоръчва да посещават спортна зала и да водят активен начин на живот. Отделяйте време за оздравителни процедури, ходете на басейн, правете масажи, разхождайте се на чист въздух. При необходимост се консултирайте с лекар, не допускайте развитието на заболявания. Най-подходящо време за провеждане на изследвания или за поставяне на диагноза е първата половина на годината. След 10 юни ще се промени вашето настроение. Повече ще ви интересуват личните отношения, запознанствата и семейния живот. Ако сте сами, хороскопът ви съветва да се съсредоточите в търсенето на своята половинка и в изграждането на сериозни взаимоотношения. Тези, които вече са част от партньорска двойка, през втората половина на годината могат да помислят за сключване на брак, създаване на семейство. За да разширите кръга от познати, по-често бъдете в компании, проявявайте инициатива при запознанство, не отказвайте покани за културни и развлекателни мероприятия. Различни презентации или делови конференции също ще ви доведат до възможност да срещнете необичайни и влиятелни хора, общуването с които ще ви бъде от полза. Любовен хороскоп за 2025 година за Козирог. Звездите през 2025 година ще учат козирозите да бъдат по-независими, по-самостоятелни, да не разчитат на партньора при вземане на решения и изграждане на планове. Партньорът не е задължително да споделя вашите вкусове и стремежи, дори напротив. Той има свои цели, амбиции, подчертана индивидуалност и жажда за самореализация. Такива щрихи рисува хороскопът за 2025 година за портрета на вашия избранник. В търсенето на лично щастие, колкото и да е странно, ще успеят тези козирози, които не се страхуват от самотата. Отношенията не трябва да бъдат самоцел, и колкото по-малко козирозите се тревожат за тях, толкова по-голям е шансът за успех в личния живот. През 2025 година свободните козирози ще имат няколко опита да изградят отношения с помощта на проба-грешка. Подводните камъни в една нова връзка могат да бъдат силно привличани и риска да бъде една обикновена сексуална връзка с перспективна любов и брак. Не трябва да витаете в облаците и да допускате подмяна на понятията. Любовни пътеки ще доведат до успешно запознанство. Ако козирозите не стоят на едно място и успяват с лекота да избягат неподходящите партньори. Миналото също ще влияе на отношенията на козирозите. Носталгията по бивши гаджета може да застане като стена на пътя им към бъдещето, особено по време на ретрограден Сатурн от 13 юли до 28 ноември. През този период е важно да не губите ориентация и да не допускате стари грешки. Финансов хороскоп за 2025 година зодия Козирог. Финансите през 2025 година при козирозите ще бъдат инструмент за постигане на глобални цели, а не само за напразно удоволствие.
а в особени случаи парите могат да станат ефективно оръжие при юридически спорове, например. Няма да бъдат разочаровани от разходи, направени за търсене на справедливост, получаване на обезщетение чрез съдебни дела и съдебни искове, организиране на бизнес, стартиране на проект, инвестиране в строителството и недвижими имоти. От май до 25 май управителят на Козирог Сатурн преминава в Овен, предвещавайки изостряне на проблемите, включително и материалните. Ще се наложи преминаване към икономичен режим и своевременно запълване на дупки в бюджета. Ако през пролетта козирозите са в финансова криза или в дългова яма, ще получат възможност да се измъкнат дори с цената на големи усилия. Финансовия хороскоп за 2025 година прогнозира, че екстремни обстоятелства ще удвоят мотивацията на козирозите, например при търсене на работа, при търсене на допълнителни източници на доходи, ще бъдат принудени да демонстрират изключителна способност и да надминат дори собствените си очаквания. Козирозите с силен характер, постоянство и самочувствие ги очаква успех. През втората половина на годината козирозите трябва да свикнат с черно-бялата представа в финансовата сфера и да не се предават. Понякога те ще успяват да хванат късмета буквално в последния момент, когато търпението им вече е изчерпано. Вероятни са неочаквани изненади, получаване на желаната работа, длъжност, дългоочаквана финансова помощ, получаване на подаръци и награди от минали постижения, голяма печалба, такса за спечелване на състезания и конкурси. Служебен хороскоп за 2025 година Козирог. За да покорят върховете в службата и бизнеса, през 2025 година козирозите ще се нуждаят от уменията си да ценят качествата на опитни експерти. Ще срещнете по пътя си най-мъдрите наставници, талантливи експерти и успешни предприемачи. Важно е да ги слушате, без да се потапяте в блатото на собственото си мнение. От страничен човек може да получите подходящ съвет, добра идея, доходна стратегия или уникален метод, който да ви бъде много полезен и изгоден. Козирозите с опит в предприемачеството и със смело творческо мислене сами ще успеят да разработят идея за заработване на пари, ако се доверят на съвременните тенденции, а консервативният подход ще ги доведе само до загуби и застой. Най-трудна 25-та година ще бъде за младите неопитни козирози. Трябва много внимателно да избират учебно заведение, професия, специалността и на първо място работата. Темата за професионалната ориентация ще бъде важна, а началото на кариерния път ще бъде трънлив и доста непредсказуем. Хороскопът за 2025 година предсказва на козирозите, че края на годината ще бъде спокоен и хармоничен. Влизането на Слънцето, Марс и Венера на територията на знака Козирог ще даде повод за израстване и гордост на представителите на този знак, а също обещава награди и нови перспективи за тях. Високи степени на постижения в службата и бизнеса през 2025 година козирозите могат да очакват в следните сфери: закон и право, военно дело, спорт, полиция, тежка промишленост, инженерни специалности, строителство, архитектура и дизайн, ремонт на оборудване и транспортни средства. Здравен хороскоп за 2025 година за зодия Козирог. Самочувствието на Козирога и тяхната енергия ще бъде на високо ниво, но все пак е важно да водят активен начин на живот и да се движат повече и да се занимават с спорт. За да не натрупат излишни килограми, трябва да внимават с какво се хранят, да намалят мазното, соленото, да се хранят повече с плодове и зеленчуци и да избягват алкохола. Спазването на режим през деня ще помогне на козирозите да се освободят от своята умора и да запазят своята бодрост и добра работоспособност. Старайте се да се наспивате, да се почивате пълноценно, отделяйте време за разходки и физическо натоварване. Ако усетите симптоми на заболяване, отидете на лекар, не се занимавайте с самолечение. Вашата грижа за себе си е най-добрият подарък за вашите близки.